Хайде с нас на приключения! Днес ще посетим едно от най-красивите природни места в България, а след това ще проверим ресторант Строгозия след участието му в Кошмари в кухнята. Си 100% много топ. Днес се намираме в един от най-известните природни феномени в България. А именно Деветашката пещера. Хайде с нас на приключения! Пристигаме при Деветашката пещера. Нещо много хубаво и много удобно е, че имате паркинг точно пред входа. Свободен, не се да плаща. Напълно свободен, да. И входа ви е изключително близо до тук. Оп, даже ето имаме едно място на сянка. Това да намериш място на сянка, ето да спечелиш от тото джакпот нещо. Пещерата се намира до село Деветаки, област Ловеч, на брега на река Осъм. Взимаме си печати 2 от 100 и продължаваме към красотите, които предстои да видите. Следва бърз преход, през който може да си купите всякакви сувенири за спомен. През 2011 тук са заснети сцени от холивудския екшън Непобедимите 2. Пътя до тук изобщо не е труден. Подходящо е да дойдете с дечица, тук също има много дечица, и да се насладите на тази природна българска красота. Още при влизане усещате енергията на място, където природата е била най-великият архитект. Деветашката пещера е една от трите най-значими убежища за прилепи и е най-голямата в Югоизточна Европа, не само в България. Тук през зимата зимуват около 40 000 екземпляра прилепи. И е изключително красиво. Ето го и най-красивия прилеп. Тези големите кръгови тук, едно време имало цистерни. Това дълго прочетох на едната табела. Според жената са кацали извънземни. Към 1950 година, реално тук самата пещера е била използвана като за съхранение на горева. И вече 1901 мисля, че започват и ги примахват за 2-3 години и тогава става вече защитен обект. В самата пещера са открити различни символи, стрели, камъни, където са от преди 70 000 години преди Христа. Тук реално са живели няколко епохи и пещерата е населявана дълго от тогава, което е изключително интересно и хората все повече трябва да се поинтересуват и да осъзнават реално на какво място живеят и по какви земи ходят. Има много прилепи. Чуваш ли? Да, ето тук. Хубаво е, между другото, когато доближите убежище на прилепи, да бъдете малко по-тихи, да не пускат светкавици, защото както нас надръзне, така и тях, и да ги пазим. Тук те може да чуете. Още от първи поглед място изглежда като сцена от филм. Огромна зала с височина над 30 метра и 7 естествени отвора в тавана, през които слънчевите лъчи проникват дълбоко под земята. Районът около Деветашката пещера е богат на тракийски находки. Макар да няма доказателства, че самата пещера е била тракийско светилище, местните легенди често я свързват с древни ритуали и скрити съкровища. През пещерата преминава река Осъм и има подземни водни части.
Деветашката пещера не е просто дупка в скалата. Това е място, което е било дом на хора преди хиляди години, тайна военна база през миналия век и днес е една от най-впечатляващите природни сцени на България. В Плевен, където ще посетим ресторант Сторгозия. Който според мнението на зрителите е един от най-коментираните епизоди в предаването Кошмари в кухнята. И сега отиваме да проверим как са се развили след предаването. Където намираме пред ресторант Сторгозия в град Плевен. Къде ще направим втория си опит за заснемане на епизод в нашата поредица Постъпките на шеф Мачев. Силно се надявам този път да бъде успешен, ресторантът да работи, да наприемат. И аз също, защото сме много гладни вече. Да, нека видим. Да, ние вече се настанихме в ресторанта. И между другото съм с изключително добро впечатление. Много чисто, много подредено, атмосферата е много приятна. Страхотна, да. Интериорът е доста добър. Сега си поръчахме да хапнем, като поръчахме една салата и две основни. Ето ги нашите ястия и нашето гладно момче. Защото изглежда много добре. Стои, Затова чака. направо нека направим Да, тест тест. изглеждат уникално. И само да кажа, че това е пилешка пържола, режима продължава. Тя е много оптен. Наистина пържолата е уникална. Топ! Аз малко се боснах вече от картофите и те са топ. Само да кажа. Ресторанчето е едно типно квартално заведение, което наистина някак си предлага храната не просто като храна, а се вижда детайла и старанието на хората. За десерт си поръчахме едно парче сладоледена торта, защото Изглежда много добре. В принцип искахме торта с Сторгозия, обаче в момента нямаха. Но тази изглежда също да. много добре. И едничко, защото хапнахме доста. Да. И малко сме фул макс вече, но пък трябва да пробваме някой десерт. Тук имаме приятелчета. Така, сметката дойде. Сега е време Надежда да познаем каква е тя. Яли сме една салата, Чакай да почнем да две основни. Нямам с неделя какви са точно цените. Две основни. В режим сме за това един малко по-здравословно. И един десерт. Плюс 3 безалкохолни. 45 евро. What? Просто хвърлих път. 65 евро. За две парфоли една салата. Добре, колко? Браво е! Час какво смятах? Не знам как ги смятам тези неща. Сега едно цялостно мнение за цялото ми преживяване. Аз останах изключително доволна. Отново казвам, за квартално заведение бях много добре, много приятно изненадана. Просто си личеше как собствениците имат детайл и око към нещата. И също така имат отношение към клиента, което е много важно. Какво ще кажеш? Моето мнение доста се покрива с твоето и аз бях изключително изненадан от обслужването, от атмосферата, беше изключително чисто вътре. Срещнаха на доста добре самите собственици. Нямаме кадри отвън, защото просто те самите пожелаха да не снимаме отвътре и не съобразихме с тяхното желание, но искам да отбележа, че беше изключително чисто. Защото ние посетихме вътре, беше изключително чисто, наистина изключително изненадан останах. И съм сигурен в едно, че когато отива в Плевен, отново би ги посетил. Аз също. Но в крайна сметка оставяме вие сами да си направите преценката. Нашето видео завършва тук. Ай, давай, да. Тя мини колата. Богом да носи щастлива. Тук благодарим, че останахте до края на клипа. Майка му. Останахме без микрофони. Один. И пък гледката е...
Давай, ай. Идва кола сега пак! Нашето видео приключва тук. Благодарим, че останахте до края на клипа. Абонирайте се за канала, харесайте, коментирайте, поделете го. И очаквайте още много интересни неща от нас. До скоро! Чао!